от малко време. Дали, ако вие продадете вестниците труд и 24 часа на когото трябва, обвиненията срещу вас няма да паднат и ние ще можем да работим вече спокойно? Мога да отговоря, че аз съм водил разговор. Съм водил разговори, не един, на няколко, именно за закупуване и за влизане в нашите медии, включително лично с господин Делян Пеевски. Сега, може би аз съм виновен за това, че по някакъв начин не бих възприял него като партньор, както аз, така и Огнен Донев. Сигурно, както аз не го харесвам и той не ме харесва. Това са нормални неща. Не става дума за това, но сме водили такива разговори. Ние сме се афиширали официално с Огнен Донев от началото като прозрачни собственици на медиите и винаги сме смятали, че трябва да се афишира собственика. Ние ще ги развиваме тези медии за напред и ние смятаме, че медиите трябва да се развиват добре. Това е журналистическа дейност. Моята работа е да гледам числата, да гледам икономиката, да гледам организацията. Другото е журналистическа, издателска дейност. Това нещо се отразява в момента на медиите, притеснява журналистите, те не са в спокойствие. Аз наистина мога да ги уверя, че ще им съдействам и ще помогна да има максимално спокойствие. Така че всички тези атаки, нелепи и смукани, каквито ще да са срещу мене, няма да се отразят по никакъв, както и срещу моя партньор, Огнян Донев, който също повдигат абсурдни, несериозни обвинения. Ние ще се грижим и медиите ще се развиват и да напред. Очевидно, след като се правят такива атаки, след като всякакви страни се водят разговори, тези медии представляват някаква конкурентна заплаха за другите. Те искат да притежават изцяло или дяло от това. Това анонсира и самият Христо Грозев, който ми беше казал в началото да отстъпи за някакъв дял там и ще се договори. Аз искам да следвам договорите, договорките, нашето споразумение. Оказва се, че всички аз понякога съм очевидно по-добре чиф, отколкото трябва. Съм вярвал на хора, които са ме лъгали. Самият Христо Грозев ме лъгал в началото. Той каза, ще дам такива пари, ще дам това, ще инвестирам това. Той не даде една стотинка към момента на сделката. И аз на тази база не исках да оставам това, но в последствие, когато разбрах, че на всичкото отгоре фирмата в Австрия, когато той претендира, че представлява, не е била регистрирана към този момент, и това човек не е нужно да е юрист, за да знае, че това прави нищожна сделката, и аз заведох едно дело и ние го спечелихме на първа инстанция, надявам се да продължи.